И аз съм бил горе-долу. Ами аз най-много съм отвалял на Мургас батерията на 50%. На 20 км разстояние. Обаче този път се го развалили, преди беше по-хубав. Тук не беше май така, аз съм идвал преди 3 години. А това от плота, като гледаш телевизията, не си личи, че има такава премка долу. Това е, слизаш, доста денивилация между плота и академията. Сигурно. Слизаш и гледате не правят по мен мине, сигурно има страшна трагедия. Много и са кефа на тия баси. Вчера видяхме един само полево и беха палатки, то беха купали. Вчера кой ден му беше, Гоше, на момчето? 5 или 6 или. Каза, че за 10 дни го отрави. С колело. Сега ми е много. Още от си. Тръгваме малко. Една идея по-рано. От 10 без 20 тръгнахме. Да, не вчера. Без 9:53. На еко. Еми да, аз по-добре да върта на голям венец, колкото на... Ай! Няма, давай, аз съм след теб. Ако раздвижим краката на ходене. Бивак. Бивак черешна. Къде дойде дъжда? Има и табела с синя маркировка. Нагоре по пътеката. Това за русалка ли е сигурно, защото има към малко. Русалка. Обаче е за филмата. Да. Това беше уникален преход. Но най-дългият ми преход 163 км. Аз тази година жената не ме пуска. Иначе искам да го направя сам с обикновеното колело
тази година, ако гледа клипа, направихме го същото кадиица, върнахме се, но то път не през 19-та застава, защото тогава ни беше страх да пускаме надолу през дефилето, ако пустиме към крупник. И де факто сега тази година направихме крупник и от Мали Шеска прехвърлихме нагоре Брежани. Ракитна, Сенекос, Общава, Влахи и Кресна. И де факто да направя пак Пирин и с колелото от Кресна пак до Първомай да стигне и това ще ми е над 200 км. Ти много караш сам, аз. Аз не мога сам. И аз карахме преди сам, обаче някой път съм се замислял. Аз съм ходил в местности, изчезвам ми обхвата. Тук бях преди от Дерменка до Брила. Влизаш от високо, слизаш най-ниското и там Меча гора, човек. Там много мечки има в района и аз се усещам, че съм сам. Нямам обхват. Аз казах, че отивам до Дерменка, последствие реших да я до Брила. И викам сега, ако падна нещо тук, аз няма... И района карам час и половина, не срещам никой. От това ме е най-много страх. И викам, бас, сега за какво рискувам? Лошото, че много малко хора. Добре, че жена ми кара, тя много кара. Да караме с нея, не мога да намеря хора да карам. Те карат ме в парка, да им там. Мале, тук с обикновено колело ще много тегаво. Майко, не че не съм карал. Обаче тия минерали, не са като моите електролити. Лимонче и е такова киселко. Аз... Тя се горе да движи тъга. Пускане ли е или... Не, тя е по-нагоре и вляво. Де факто катерище му. Да. Тук някъде имаше едно като гледка, май по-нагоре беше. А не е ли? Не, така като скала напред и се снимат на Балкана отзад. Няма ли толкова време да се разлете? По-толкова днес. И вятър няма ли на толкова? Може даже и слънце горе и да няма. Вчера направо като се скриеш и слънцето горе се изкапаше. Той тук сега вижте е там долу, като спрях, аз като съм потен в гората, и спреш и става хладно. Нагоре сигурно ще падна температурите, но по-добре. Тук на климатик по-добре. Ето го водопада, виж? Ела, виж ли го е там? Има вода. Да. Е, тук има гледка. Минаваме покрай него, нали? Ако искаш ела, тук си направим по една снимка. Ето, тук би бариерата, аз не забравям. Да. И вода има. Тук ли водата? Ето чешмичката, да. Да. Добре, че има вода. Тук вижда Севилийския водопад. Дори се чува как шуме. Бе си. Още по-дълги ръце. Аз си мислих да се вземе и че да се даме ръка. Моята остана в колата, викам, то бе. Много странно издръмжа нещо. Да,
мечка хора са. Да, много странно. Не, че преди това много странно изръмжа да е. Че ме прави тази страна селфи. Само ми направи една снимка, че аз имам тук снимам с мотора се. Ще го кача с колелото. Гошката ще снима хубаво. Тя не е доволно снимките. Няма да разбереш къде си бил, стой. Здравей. Тък му се чудихме, че мина малко преди нас, па не мога да стигне. Тука ли? Да. Гледката. Ай, Джорджи. Вчера ядох по възможност най-гадните петета, където съм ял цял живот. Горе на туристическа фестивална на Мурка. Ба, аз там Това беше... не можах да се вреда на опашката и си ядох сандвичите. Е, тук пролета беше... Тук са 7-те Рилски езера. Част от тях. Да. Сигурно пак са Тъженските езера, не? Тук ли е сега се убива или? Е, тук табелите са. Село Тъжа. Триглав. Кадемлийско Праскал. Те вчера работех са качвали. Ама тук нагоре ли?
И обувките не са му скъпи. Къде? Нямаш никаква вода? Ми малко в раницата. Окей. Къде пише вода там? Обаче ти интерес става в табела къде е била. Ба, заслужава си всеки лев, дет съм похарчил за това колело. Удължаваш си дните на щастие в планината. Иначе идва един момент, в който наистина... Не бе, ние си това ще го направим. Ама се спукаме, разлиш, горе вече ще бъдеш гръмнал, не мога да... Прибираш се вечерта, трябва пътуване с кола. То пич вика, Ботев вика ми беше по-лесно отколкото тук. Като се е качил. Нали, целият маршрут. Викаме, те са били вчера на Ботев, ама нищо не. Вика, че са бил по-измъчил тук, отколкото на Ботев. Аз на мен по едно време ме дърпах, къде? време беше. Къде има пътища е там горе? Ти по едно време ти беше най-трудно, На Гоше. мен по едно време беше добре. Моля, ако ни видише вчера под върха, какви бехме, като пръскани бръмбари. Не мога да фана баланса. Аз на една страна Защото колелото като тръгне, той завива на десто, аз съм така. В събота цяла вечер правя планове. Викам на жената, банашка, те са тръгнали, бяхме се разбрали, кара ми са. Тя вика, върви бе. Викам, бе, единствено коляното. Абе, върви, като видиш зор, се прибираш, бърчиш колелото. Тя и се караше днеска, викам, май ще им да караме на... Тук щяхме ходим на Василов. Да. Ти на мехата? Не, си карам с нея с другото колело. Да, той си имаш и другото. И се чудих вечерта и викам, сутринта ще пиша. За събота сутринта, нали? Да. В петък се чудих. Да. Цял ден много работа имах. И ти писах и ти като ми каза, че пътуват. И аз викам, да, вчера и си мисля да се обадя. Доктора не ми дигна, не можах да говоря с него. Да ми каже мога ли, не мога ли, опасно ли. Ма ти добре, че днеска пък карахте насам, че да. Абе, пак си маршрутче, пак си каране. То си е пак там, сериозно каране. Не, то на Ботев пак се кача. Не. Бе, те повечето пъти са такова от сами, ама. 100 метра, ама то 100 метра много относително. Боше, виж бе, тук има някаква вода, 100 метра. Някой да видя на османцата, дали ми я показва. Къде? Здрасти. Къде идваме? Тук ли сте те върха? Браво. Табелата говори, не ме ще пише. Тук отдолу под кравите. Ето къде някъде пишеш на път, ще мога да. И то е тук табелата, ма се е свърлили, не мога да прецена. Там на поляната на смъртта ми беше най-трудно. Там даже мислих да викам, ако мина там поляна, няма да се откажа. Беше страшна жега. Направо се пръска главата. И вече като вляза в гората, викам. Тук ще бъде. Ще изкарам състезанието. Мен тегаво беше там само кофта. Само кофта. Полет. Сигурно. Ще бъде тегаво. Он не каза, че му било тегаво тук. Говори? Не вика, че му.
Не, имам още поне 5-6 км добре. 5 км. Ей, да хапнеш и заради нас! А, добър ден! Трябва да мина през камъната, да ги връщам, да ги подивам тук горе, защото не мога да го оставя. Къде ги затваряш? И си крият през деня на канцата и А груптът лежат, вече излизат. Те тук, Всяка вечер ги прибираш? тук до преди 4-5 години нямаше такава напаст. Те и много станаха и когато беше болестта по свинете, африканска чума беше. О, мечката ударя? Много измряха и те тогава се научат да ядат месо. Искаш да кажеш, много измряха свинете и тогава са се научили. Аз мислих, че и болестта натровила мечките. Болестта умряха много прасета. Да, и тогава са се научили на мъжа. Това се настървиха и сега нападат, сега вече нямам прасета, те измряха. И сега нападат животни, телета, милета, крави. Техния рай тук. Това е... и кученцето е долу. Едно ли е? Имам още две, ама имам в село още крави. Те така направиха, че до сега трябваше да имам толкова крави долу, не можа да и кача. Това е, аз тия много не ги харесвам, защото наистина се бъркат в природата, където... Да, натискат където могат да вземат пари да... Младите вече нямат мерак, те ще дойде време, когато нашите внуци ще ядат замразено месо. Те вече ядат, който се пише природата, защото си ги взимате решение, не е дошъл един ден. Да, той не е видял тук в Балкан, не е видял, да дойде да видя с къде са. Пълни глистове са. Изобщо не ги харесвам. Благодаря, видяхме хора на друго, където Там, където оставям в камънка сол. Отиват и те. Те са безсолни, що не идват природозащитниците, дето не лезат за тях да им носят сол тук на гръбта страница. Да. На 50 метра от мене идват. Ближа си спокойни солта, аз съм седнал в каравана. Пак ще се видим живи и здрави. Айде лек!
На 18. Ева си. Малко подишам, че забързах пулса. А? Да подишам малко, че забързах пулса. В тялото сега се връща. Да. Става по-силен. Следен завой. Заедно. Горе на върха. Айде, наборе. Е, тук е на турбо последните 100 метра. Това му за първо кара на турбо. Баси уморителното кара. Не съм карал по-уморително, но добре беше. Поздравления! Радвам се, беше и тук с нас. Да, много готино. Много яко. Не е приключил маршрута, имаме си изпускане, но изкачването плътно заедно. Тежкото го направи. Браво! Сега може да си вземем по една пица, евентуално. Няма такова райско място. Много яко. Направо. Това не може да се опише с дух. Това е само... Даже и на снимка не може. Аз гледам после съм снимал и като пусна не е същото. Значи, само мълчиш и душата ти се пълни с... Да. Ние там лежим, ние там така легнахме и тишина. Да. Нищо друго, само чуваш някакви мухички и нищо. И така шепота на вятъра в ухото.
Какво какво? Един. Камък ли удар? Камък ли удар? И аз ми право ми спря ток. Правилно все едно ми изказва организъм. Обаче тук има страшни находки. Гледай, някакви панти, пиерони, части от брави. Виж лопата с дръжките. Тук всеки буклуци носа. Викам, тук има всякакви буклуци, панти, лопати, дръжки, някакви брави, всякакви буклуци мога да намериш тук. Ама разправям, че направо ми падна батерията нещо. То не дойде да снимам до табелата, да си имам спомен. Аз съм се снимал вече тук. Нещо угаснах бе, човек. Така ли? Явно батерията ми върви с батерията на колелото. Направо чак се... Тя само се заключи от тегача, бе. Много клопа направо. Абе, на мен тук ми дрънка то, я тази ми дрънка тук. Колко е часа? Часът е до тук, слизаме. Ти 5:10 каза, че трябва? 5:10 без 50, и 50 без 10. На 40 минути. Спускаме така ли? Да, добре. До тук, ама не знам колко километра, сега сме на 30... на 41, ние тръгнахме от 33 го. 33 и половина. Ние имаме сега в гората на том мазния път имаме... Абе, сега е гаден път. Най-гадно До колата. Най-гадно от бариерата надолу. От бариерата надолу. Там, Но хубавото на бариерата, че има вода. къде срещнахме Гошо, бе? Да, там надолу е тегъл. Не, те и тия камъни са гадни, че много поднасят предниците. Няма да държиш много предна спирата. Да бе, аз натискам повече задната, ама са си гадни камъните. Ай, като съм падал скоро, има
Има болят малко лактите предварително. Залепна ми устата, да е. От гелчето? От него ми стана лошо, ти кажа. Лошо? Защото не съм ял, аз ядох със сладки работи. За публиката. Има съмнява, че вече горе претоварих. Това сладко. Само разправям, че от халви ядох, гелчета, мелчета, то вече явно натрупа много сладко, ми стана лошо от това сладко. На мен от сладко никога не ми става. Ама не, става просто, че с шоколад и такива работи. Да. Мога да изям всичкото сладко на света, обожавам сладко. И аз го обожавам и заради това не мога да сваля килограм. То шоколад, тия 3 парченца направо. Да, в Lidl има едни бисквити, домашни ги водят, 8 бройки са. Има бели с черен и бял шоколад парченца и черен с... По-кисли? Забравя ги, човек, не... Им чушчи са. Български бисквитки. Имам чушчи са. Така се водят. Не, те са такъв бял пакет, голям. Не, някакви за... Имам чушчи с кокаин тия. Толкова отвориш, а не мога да спреш, да видиш, те ме правят бахти бисквити. Бързо спускаме. Добре. Даже имам чувство, че толкова нагоре, толкова зор дадохме. Аз все едно тук бях преди 1 час. Защото бързо отгоре слязохме тук. Колко часа скачихме горе? Пътърнахме в 9:30. Мога да ти кажа. 4 часа ли беше? 4 нещо. 4 нещо. Баба я покарах. Че сме горе. Вие вчера за колко часа скачихте? С ремонта 5 часа и 30, ама ремонта беше 1 час се мутахме. Значи за 4 часа и половина. Значи... не. Аз се опитах горе да извънна. Така, 16 и 17. Да, 4,5. Ама ние загубихме и с тия планинарите, те си бяха изгубили време, ако сметаме кога сме тръгнали. Поне 10 минути изгубихме. Няма закачване. То ще ми покаже после. Мен часовника ми показва само карането, не ми показва... Заедно си заспиш в колата, аз ще го правя. Нема да остава да спиш. Музиката до дупка, веселба. Веселба, аз ще празнувам изкачването на двата кръка и твоята победа с оттегача. Так? Шу! Да. Се засилим да прескочим бариерата. Ако бяха тия по филмите, щяха да се пъзнат с колелото под бариерата. На една страна ще станат.
Само ще спра да снимам. Ще спра да снимам за малко. По мое число ми трябва още 15-16 км и сме до колата. Ще караш надолу! Ще караш надолу! И бариерата няма да види.